Вижте, тук сега сме в тунела на училището. Това е влог за училище. И сега ще ви покажем един голям балон. Просто и говори. Първо ще трябва ще ходиш да пуснеш лампата, за да се вижда. Не, няма да се стане. Аз стоям. Така, вече да. За малко да помълча. Всичко е наред. Дай да се опитваме. Момичета! Какво ще правим сега? Айде бе! Ние това ме. Добре! Трябва да го качиш в YouTube. Който Не искам. Защо го правиш? Хайде да путаме вратата. Шестива! Чакай! Не идва! Къде избягахте? Защо? Няма да идва. Върнете се. Ще избягахме, сега отиваме в писата. Това беше един влог за... Какво? За училище, естествено. Имаше два пъти, които беше тъмно. За да включа лампите, после видяхте, че стане светло. Обаче втория път беше когато там едната лампа беше блокирала. Аз блокирала. Беше загазната. То беше от другата страна, където има охрана. Разни такива неща. Не охрана, а един къде чисти, там и се кара. Добре, както и де. И там бутахме вратите, там лелките и един мъж с една тава излиза и ни гонеха. Обаче това беше миналите пъти, сега никой не излезна. Опитахме се да ги накараме да си ядосат и да ни подгонят. И крещим 6 В, за да си помислят, че сме 6 В. Аз не съм 6 В. Аз не съм 6 клас, дори аз съм 5 клас. Благодаря, че ме гледахте още веднъж. Аз го правих сутринта, а сега е след обед. Вижте часа. Опа! Баба!